И днес ще говоря за нещо, за което не съм говорил до сега. Plan the pipeline pattern. Какво е всъщност pattern? Значи pattern в случая се опитам да приложа нещо по-общо от това, което познаваме от книжката Design Patterns. Т.е. не е непременно някакъв фиксиран software pattern, начин да се пише код. Ами по-общата патърн. Вие между другото как превеждате патърн на български? Шаблон. Шаблон, да. Шаблон, характеристика, характерна черта в някакви случаи и така. Значи опитам се просто след последните презентации, които правих, открих, че някакви общи черти се появяват наново и наново. Те бяха за скала, за функционално програмиране, за Java 8, за Actor Model и наистина има някои неща, които ми правят впечатление, че изникват. Ето това е патърн, като някакъв такъв патърн искам да говоря днес, който всъщност се оказа важен и за дизайна на архитектурата в Sentiment Metrics, т.е. компанията, която е клиент на Quester, за която работих 3 години. И този pipeline pattern всъщност дори не се появява само на ниво софтуер, ами на много места, на ниво хардуер се появява, като примерно нали, някакви такива instruction pipelines. Появява се в реалния живот, както ще видим след малко, редовно ние без да осъзнаваме използваме този pattern. Това, което аз ще разгледаме, като пример Unix Pipes, така наречен Collection Pipeline в някои езици за програмиране и Pipes and Filters Enterprise Integration Pattern. Както виждате, това е доста общо от хардвер до ниво език, до ниво архитектура. Нека да започнем с Unix. Unix, който възниква 6-те години, всъщност дава основата на някои доста важни принципи в програмирането, доста важна философия, която е жива и до днес. Тук, дори и аз трудно го виждам, е сканирания документ на Дък Макилрой. Вие обзалагам се, че не го виждате. От 64-та година и ето какво пише той, когато обяснява какво трябва да се направи за да се напише този Unix pipe, който много хора използваме и до днес. Значи, we should have some ways of coupling programs like garden hose, screw in another segment when it becomes necessary to massage data in another way. Тоест, още тогава възниква идеята, че има много компоненти, които трябва да се свържат по някакъв начин и изхода на единия е вход за другия. И това може да продължава нали, в произволно дълги вариги. Така че, какво можем да... Още от този пример, какво сме наследили от философията на Unix за тези pipelines. Първо, обикновено това е подходящо, когато се обработват различни айтеми от един и същ тип. В случая с Unix pipe това е ред от текста. Също така, за да се използва успешно, за да се комбинира добре, трябва да се използват много малки специализирани тулчета или сервиси. Обикновено най-лесно е, за да се използва pipeline, да има някаква фиксирана поредица от операции, която се прилага за всеки елемент от тази серия. Тоест, не винаги е много четимо, ако има някакво нали, разклоняване и така нататък. И също много важно нещо е да има добре установен протокол на комуникация, тоест всички тези процеси трябва да знаят нали, какво трябва да очакват като четат като input и съответно да спазват това като използват output-а. И много често, но не винаги,
между процесите се използват някакви буфери, с което се постига някаква асинхронност, т.е. един процес може да чете и да процесва по-бързо нещата, отколкото нали, следващия процес по веригата, и временно може да се използват тези буфери за тази цел. И това води до много предимства. Факта, че има еднопосочност и един елемент никога не се обработва повече от веднъж, означава, че няма някакви такива циклични зависимости. Съответно, това предлага доста възможности за парализация, за асинхронност, за лейзи обработка на елементи, т.е. няма нужда всичките елементи да ги има преди да започнем да ги обработваме. Ако трябва да направя едно сравнение, да кажем, с добре познатия ни цикъл, for цикъл, където да кажем има някаква променлива, нещо, което всички знаем, for и е равно на 0, нали, докато и е по-малко от length минус 1, и плюс плюс. Тук има една имплицитна зависимост върху тази каунтър променлива и, т.е. нали, преди да прочетеме тази променлива, трябва да се инкрементира от предишната итерация от цикъла. Съответно, ние не можем да смесиме лесно, компилатор не може да смеси и да изпълни едно изпълнение на цикъла преди предишното да е приключило. В някои случаи това не е необходимо. Сега някои по-умни компилатори се опитват да правят някакви такива неща, но това се случва само в тривиалните случаи. Защо ние просто да не помогнем на компилатори на целия процес, като използваме друг начин на изразяване, който предполага компилатора да го направи това место нас. И друго нещо, което също е сравнително лесно, е дебъгинг. Обикновено, примерно аз като пиша някакъв едноредов one-liner скрипт на Unis, по-правя и карам по ред, пиша нещо, ако видя, че работи, добавям пайп, следващия процес и така нататък, докато накрая не се получи. Никога не пиша и не вярвам някой, нали, наведнъж да напише всичко, дори нали, да види, че нещо не работи, може просто да маха по един процес в пайпа, докато види какво не работи в крайна сметка. Така, сега, характеристики и някои неща, които могат да ни помогнат, когато използваме някакъв пайплайн, специално при с някаква асинхронност. Сега тук има едно примерче, което картинката е интересно, че не е написана при презентация за някой език или библиотека или нещо такова, или фреймворк, а за хардвер, т.е. за инструкции, и показва как всъщност работи пайплайнинга. Примерчето е с пералния, сушилния и един човек, който сгъва накрая дрешките. Значи какво се случва? Пералнята е 30 минути, сушилната 40 и човек какво се сгъва за 20 минути. Значи ако изчакаме всичко да се случи, имаме 4 пакета, ставаме готови за колко? За 6 часа. Обаче ако като свърши пералната, веднага вкараме дрехите в сушилната, вече може да използваме някакъв паралелизъм, т.е. някои неща да се вършат едновременно. И можем да свършим за 3 часа и половина, което е доста по-добре. И тук има някои характерни черти на тези асинхронни пайплайнс. Две характеристики са latency и throughput. Значи latency-то е колко време ще мине от началото на обработката на първия елемент до края, а throughput колко елемента общо за единица време ще може да се обработят. Значи пайплайн по принцип не променя latency-то. Тоест, като тръгнали, трябва да се изчака тези. Всеки човек трябва да си изчака тези, в случая 30 плюс 40 плюс 20 минути, час и половина. Но се променя доста трупота, в зависимост от това колко единици имаме. Като интересна характерна черта е, че това зависи най-вече от най-бавния елемент. В случая сушилнето тук е 40 минути. Докато свърши сушилната, всеки трябва да изчака. Човек, където сгъва дрехите, трябва да изчака този процес да приключи. И
така. Всъщност това важи и за останалите примери. Дали е за софтуер или за хардуер. Така, значи, обръщаме се отново на Unix Pipe. Там, както казахме, единицата, елемента, който се обработва е един ред, текстов ред, започваш с крайна ред. Правилото е обикновено, че се използват много малки тулчета, нали, като grep, sort, unique и така нататък. Интерфейса за комуникация е текст, което е доста простичко, дава свобода на действие. И също така има самия pipe на Shell-а, който се имплементира от Shell-а, използва буфери, за да може някои от тулчетата да обработят нещо, дори и другия да не е съвсем готов и ги пълнят в някакъв междинен буфер. И това също така е много интересно, че позволява, ако има много тулчета, да се използва паралелизма. Това е също една от доста ранните форми на приложим паралелизъм, който може да се използва мултипроцесинг. И съответно, всяко тулче едновременно да прави нещо и да вземе някакъв процес. Сега, на практика не винаги е така, защото има оптимизации за използване на кеша на процесора, но е една опция и точно една свобода, която дава нали, факта, че това е пайплайн. И друга характерна черта е, че много от тези елементи, които се обработват, те обикновено са immutable, т.е. те минават през някакъв процес, но никога не се променя това, което обработваме. Нали, самите тулчета има нали, само една посока на обработка. Това, което се промени, е ново нещо. Първото е консумирано вече. И това също нали, улеснява нещата, защото няма такива циклични депенденси. Сега, това и в Wikipedia пише, с Wikipedia не се спори, че еквивалентно на функционално програмиране. На практика това е точно функционална композиция. Аутпута от един процес е импут за друг процес. И съответно ли при има една сентенция, че 90% от функционалното програмиране е някакъв лист процесинг. И има нещо вярно. И сега ще видим в следващите примери. Има много функции, които са добре познати, като например Map, Filter, Reduce, нали, някои от най-популярните, които са още нали, завещани от функционалното програмиране. Например тази картинка от статията на Мартин Фаулър за Collection Pipeline, която ще си разгледате после като свалите презентацията. Накратко Map какво прави? Променя от един Collection всеки елемент според някаква функция. Filter един колекшън според някакъв предикат, т.е. булева функция, която приема или не приема този елемент, елиминира някои от елементите на този колекшън, а reduce това, което прави е, че тя е обща функция, която добавя изчислението от всеки елемент към някакъв акумулатор, към нещо общо, към някаква сума, нали така да си го представим. Така. И ето сега първият пример, който ясно, че не се вижда с Java Streams, но ако сте били приел на презентацията ми за Java 8, може да си спомните, нали, че там има също Filter, Map и Reduce. Интересното е точно в този пример, че нали, те правят същото, което можем да очакваме от едни така функции Map, Filter, Reduce, добре имплементирани. И поради това, че няма някакви такива броячи като нормалните цикли, това позволява хората, които са имплементирали библиотеката, да въведат доста оптимизация. Например, те са лези. На практика операциите, дори да са много, накрая се акумулират в една обща операция и се изпълняват, не се правят някакви такива междинни колекшени на всяка стъпка,
Ами, просто се обработват наведнъж. Те също са лези в друг смисъл, че са short circuiting смисъл. Ако се установи, че няма нужда да обработваме по-нататък, спираме и не въртим на празно цикли. Едно от ограниченията, което позволява това, е, че те са immutable или сега в Java го казват effectively final. Но това е също нещо. Не можем да променим една променлива от вътрешността на ламбдата, която е дефинирана извън ламбда функцията, която е необходима и се използва навсякъде в тези Java 8 streams. И също, нали, те са traversable only once, т.е. днъж като е консумиран елемента, не се позволя пак да се върне, трябва да създадем нов стрим. Така, значи разликата каква е тук с... има някои малки разлики с Unix Pipe, но общото може да се види. Сега разликите, че един item, един елемент, там не е ред, ами обект. И като цяло имаме не малки тулчета, а методи. Вместо текст, механизъма на обръщане към следващия тул, нали, в случая към следващия метод е метод invocation. И те също така обаче са lazy end, lazy паралелни. Така че, нали, по подразбиране не са, но много лесно само с една само с извикване на паралел стримс, автоматично целият стрим може да се превърне в паралел и да се използват няколко процесора или ядра на нашия процесор. Така. Сега продължаваме нататък за следващия пример. В последните години възникват така наречените reactive streams, които може да се каже, че приличат до някъде на тези streams от Java, обаче са едно ниво по-напред. Значи, дефиницията е асинхронно asynchronous stream processing with non-blocking back pressure. Значи, тук някои от важните неща, че са асинхронни, за разлика от тези Java streams, и са non-blocking, което е свързано. Хубавото е, че това позволява друго ниво на laziness, т.е. тук можем вече да обработваме един поток от данни, който е безкраен, като да кажем твитове в Twitter или някакви събития, които се случват и така нататък. Ние просто можем да включим този стрим и да го изключим или да събскрайнем по всяко време. Но отново важат много от същите неща, има даже много от същите функции сега в момента. На този пример имам пак нещо, което съдържа map, filter и fold, което е синоним на reduce. Така, има различни имплементации на тези така наречени reactive streams. Единия е AKA streams. Какво е интересно виждаме? AKA streams са имплементирани с актери. Сега не знам доколко сте запознати с това, но ако някой случайно бил на презентацията за актер модела, всъщност това е един процесор, който е свързан с inbox. Inbox е на практика Q. Тоест, това е буфера де-факто за целият този патърн. И на практика пак опираме до същия модел. Имаме буфер, имаме lazy и асинхронно изпълнение. Имаме малки реактори, играят ролята на някакви сервиси, които е препоръчително да са малки. Имаме даже много от същите функции. Разликите са просто, че отделните елементи са нали, така наречения message и комуникацията става с така наречения message passing. Разликата може би с извикването на метод е най-вече, че са асинхронни и
И също така са достатъчно абстрактни, че не е необходимо да кажем да изпращаш меседж нещо, което на същата виртуална машина или даже на същия хост. Така. Сега стрим, ще бъде някаква поддръжка на консюмера да каже как скъп рейд може да получава съобщения, така че целият пайплайн да не се занимава, т.е. как не може да се реакт джава и въобще се реакт стримици. Т.е. точно консюмера, той да е инициатор на това кога може да получи нещо. И тогава всъщност да стартира стрима, а не всеки от актьорите да си говори, обаче всъщност консюмера да Да, добре, сега тук, понеже ме затрудняваш да повторя въпроса, ще кажа, че не знам, защото по времето, когато правихме този това, което правихме на Sentiment Metrics, още не бяха готови излезли изобщо Aka Streams, но сега в момента се опитам да обясня с някакви още неща, които са и от Aka Streams, и от Arax Java, за които знам със сигурност, че ги има. Така. За Arax Java само иска да извадя някои от диаграмките, които са отново на Filter, Map и Reduce. Разбира се, нашите добри приятели, много предишните диаграмки на тези, които бях публикувал девет, т.е. бях показал дева от статията на Мартин Фаулър, така че приликите не са само една и две. И сега стигаме до момента, в който искам да разкажа малко как това повлия на архитектурата на Sentiment Metrics. Значи, първо какво трябва да правим ние в Sentiment Metrics. Най-напред има различни провайдери на Twitter, на Facebook, Instagram и така нататък. Първата задача, разбира се, да получим тези съобщения по различен начин, дали с pull или с push модел, няма значение. След това да анализираме съобщенията, например, ако няма някакви метаданни за езика, какъв е езика, какъв е пола на юзера, ако не го е предоставил, какъв е сантимент, дали нещо положително иска да каже този потребител или нещо е недоволен, което е важно за нашите клиенти. И след това да се запази в базата данни, да се приложат някакви рулове за автоматизация, примерно дали да уведоми някой от саппорта, че тук се някой се оплаква от продукта, и най-накрая да го покажа на къстъмъра в UI-а. Като тук има известни изисквания и за latency, и за throughput. Значи има примерно пикове, когато доста съобщения наведнъж се получават и трябва трупата да е достатъчно добър. Но има и такъв use case, когато къстъмъра ни, като се прави някакво демо, въвежда някакъв rule и той чака и след една секунда започват да идват някакви твитове в реално време от това, което е този rule, който е задал. Така, сега първата фаза, в първата итерация, общо взето по-лесното беше да се използва просто някаква библиотека за тези общи неща. Още повече това се използваше не във всички провайдери, нямаше толкова провайдери. И това с анализирането на съобщенията, с запазване на базата, всичко слушаше в един процес. Като има някаква промяна, трябва да се промени, да се във всички процеси, да се апдейтне библиотеката, да се диплойне и така нататък. В един момент това се оказа, че става много сложно. Да диплойнеш за абсолютно всички провайдери става бавно. И затова, в крайна сметка, архитектурата се раздроби, като просто се получиха някакви по-малки сервиса. Всеки правеше едно от тези неща, общо взето. И си комуникираха през Redis, който вече използвахме. Сега това има и някои недостатъци. Например, това означава, че трябва всеки път да се сервизира и десервизира тези обекти през JSON. Обаче предимствата бяха доста и на практика бяха достатъчно, че тези недостатъци да не са достатъчно важни, че да ни спре да предприеме този рефакторинг.
Например, след като успяхме, нали, да изолираме малки сервиси, такива малки сервиси, вече беше много по-лесно за нещата, които има нужда и които наистина знаеме, че стават по-бавно, да стартираме някакво процеса. Т.е. те да правят нещата паралелно. Т.е. тук веднага излезе тази възможност за парализация. Също така, когато има няколко процеса, това означава, че има повече redundancy, съответно, ако да кажем тези два процеса на различни машини, и едната машина да умре, окей, всичко е окей, можем да дишаме спокойно, защото все още работи. Нещо може да работи два пъти по-бавно, да кажем, но все още работи. И освен това, много по-лесно става да се деплойва. Да кажем, има нещо, което трябва да се промени в този компонент, който е свързан с запазване в базата, data процесора. И няма нужда да, след като се направи промяната, във всички свързани сервиси с Twitter, Instagram, Facebook и така нататък, всичко да се прекомпилира, предиплойни и така нататък, а е достатъчно само този процес, който запазва базата. Значи нещо се променя, само един малък сервис се рестартира. Това даже може да стане на етапи. На едната машина сваляме единия, после го вдигаме, на другата машина сваляме другия, после го вдигаме. Т.е. многократно се подобри възможността за апгрейд без даунтайм. И това мисля, че беше голям плюс. От друга страна, има някои неща, които не направихме точно защото нали, някои от характеристиките на pipelines показаха, че няма смисъл. Да кажем, това, което беше най-дългото, което отнема много време, е запазването в някакъв storage, както обикновено се случва. И по тая причина се оказа, че нямаше нужда да разбиваме, да кажем, процесите, които променят, които изчисляват sentiment, които изчисляват age и така нататък, защото това нямаше да подобри трупота. На практика, ако те общо отнемат по-малко време от най-дългия процес, окей, можем да ги оставим в един процес, така печелиме и даже време за сериализация и десеризация. Няма смисъл нещо, което е отнема, нали, някакви милисекунди или даже наносекунди да се сериализира и десеризира преди всеки процес. Тоест, това също, нали, познаване на тези пакмас оказа някакво влияние върху това как да построим тази архитектура. И в случая отново виждаме много от общите черти. Имаме меседж в случая, който е айтема, който са процеса. Те са еднотипни от Twitter или от Facebook. Все пак има много общи черти. Вече при новата архитектура се разбива всичко на доста по-малки сервиси. Комуникацията в случая ставаше през Redis. И се реализирано в JSON. Като много интересно, че тук отново се появява буфера, т.е. ние използвахме структурата Redis List, което се ползва, нали, често като един вид queue някакво. И в някои случаи актерите, които използвахме в приложението, също играят ролята на queue, но отново се появяват нещо, което играе ролята на буфер и позволява асинхронното изпълнение. И отново, нали, много подобно на тези Reactive Streams, имаме Lazy Processing, т.е. може всеки процес да обработва точно това, което има в буфера, няма нужда да изчаква другите и така нататък. Имаме паралелизъм, можем даже да пускаме по няколко процеса за едно и също нещо. И данните, това е характерното, нали, за Redis листа, който игра ролята на Q, че те веднъж като се консумират, не могат да се използват отново, ами просто процеса ги предава по-нататък. Така. И тук също има една диаграма,
която, между другото, много ме радва, че не се вижда, защото аз правя много грозни диаграми, така няма да се притеснявам, че никой не вижда. Така. И мисля, нали, че с това мога да ви убедя, че има някои неща, общи неща, които могат да се видят и които можем да научим от тези pipelines. Интересното е, че нали, това, което описах специално за нашата архитектура, аз след това открих, че има такова нещо, което се казва microservices, което, нали, нашите сервиси сигурно бяха по-майкро, така че дали са microservices, може би. На практика тези microservices, за които се говори от няколко години, всъщност научих, че са наистина повлияни много от точно тази Unix архитектура и от Unix философията. Даже намерих ето този цитат отново в Wikipedia. Services are composed using Unix-like pipelines. The web meets Unix равно на true loose coupling. Тоест, идеята е точно така, да имаме малки тулчета, те да са, да комуникират с някакви такива добре установени интерфейси. Единствената разлика е, че не използваме Shell-а, а използваме мрежата при тези microservices за комуникация. И сега специално тези microservices, които ние ползвахме за обработка на стримове, са така наречените stream-centric microservices, защото има и различни, които не са при стримове. Но при стримове е много подходящо да се използват такива microservices и на практика, ако аз знаех, може би, ако беше готова тогава някаква имплементация на Aka Streams, може би щях да пробвам нещо от това место да го имплементираме сами ние. Но като извод, това, което искам да кажа, че основните принципи не умират и винаги са валидни, малки специализирани компоненти, добре дефинирани интерфейси. Това е нещо, което не се е променило от 60-те години насам, винаги се прилага. Също така помага, ако се опитаме да елиминираме някакъв такъв mutable state, т.е. нещо го променяме, а после друг процес пак може да го прочете, ние после пак да го запишем. Това създава много излишни dependency-та и намалява възможността за паралелизация, за дистрибуция на различни машини и така нататък. И нали, като последно нещо, което искам да кажа, че добрите принципи, нали, на дизайна и добрите патърни, шаблони, характеристики по-нататък и така нататък, всъщност живеят много по-дълго, отколкото, примерно, някакви временни, може би, нали, термини и buzzwords като Reactive или microservices и така нататък. Просто трябва да познаваме историята на програмирането и ще видим, че това е така. Така, това е от мен. Ако имате някакви въпроси, може да ги зададете. Благодаря за вниманието.